Големият въпрос: какво е животът? Какво е животът наистина? Как едно дърво се различава от камък? А как знаеш, че ти си жив? Движиш се, мислиш, дишаш. Нека разберем защо животът е толкова специален. Какво прави живота различен? Камъните не растат. Те не се хранят. Те не мечтаят. Но едно цвете се обръща към слънцето. Една лисица тича след храната си. А ти си задаваш въпроси като този. Животът използва енергия по уникален начин. Той не просто съществува. Той се променя. Адаптира се. Развива. Животът е като играчка, която се навива сама. Учи нови номера и дори измисля свои собствени игри. Как е започнал животът? Преди милиарди години Земята била млада и огнена, но в топли водни басейни се случило нещо вълшебно. Прости молекули започнали да се копират. Научили се как да използват енергията от светлината, топлината и дори от дълбините на Земята. Не се случило за един ден, но постепенно, в продължение на стотици хиляди години, се родили първите живи същества. Животът започнал като химия, но се превърнал в любопитство. Любопитство, което ни захранва всеки ден да търсим, да се развиваме и да достигаме до нови висоти, до нови успехи. Растенията. Първите слънчеви панели. Първите велики откриватели на енергията. Това са растенията. Те започнали да улавят слънчевата светлина и да я превръщат в храна. Процес, който хората наричаме фотосинтеза. Благодарение на растенията, кислород изпълнил въздуха и животът започнал да диша, да расте, да мечтае. Растенията били първите слънчеви панели, които природата създава, за да превръщат ефективно светлината в живот. И все още са. Животните, двигатели и мислители. Но не всички същества можели просто да стоят на слънце. Някои били устроени по друг начин. Те трябвало да се движат, да ловуват и изследват. Животните се хранили с растения или с други животни. Те превръщали енергията от храната в движение, звук и мисъл. Твоето биещо сърце, твоят мислещ мозък. Това е енергията в действие. Замислили ли сте се защо огладняваме? Нека ви дам отговор. Това е защото телата ни дават сигнал, че имат нужда от още енергия, за да продължат напред. Хората. Върховните преобразователи. В един момент от историята започнали да се случват божествени чудеса. И тогава се появили хората. Ние не просто използваме енергия. Впоследствие, ние, хората, успяхме да се научим да я контролираме. Да изобретяваме с нея, да творим, да мечтаем. Сготвихме храна, построихме градове, полетяхме към звездите, превърнахме енергията на Вселената в идеи. Може би животът е начинът, по който Вселената наблюдава сама себе си и мечтае за своето бъдеще. Финално послание. Животът не е просто случайност. То е най-вълшебното преобразование на енергия. А ти, малки изследователю, ти си част от този велик експеримент на Вселената. Затова питай, дишай, действай с доброта, защото ти си най-невероятното нещо, което Вселената някога е създала. До скоро, малки изследователи! И не забравяйте, всички ние сме направени от магическия звезден прах.